Пилешката супа е едно от най-популярните средства за борба с грип и настинка. Исторически хроники показват, че различните народи са се възползвали от нейното чудодейно въздействие още преди много векове. Доказано е, че през 12 век тя е била предписана като истинско лекарство на пациент от неговия лекар. Но дори тогава лекарите не можели да кажат със сигурност каква е тайната на нейното магическо въздействие. Към днешна дата обаче загадката най-после е разкрита. След проведено изследване учени от университета в Небраска най-после успели да разкрият как точно това ястие успява да надвие простудните заболявания. Според тях силата на пилешката супа се крие най-вече във вещество, което е известно като карнозин. Именно то подсилва имунитета и му помага да се справи с болестотворните процеси. Същевременно зарежда цялото тяло с тонус и достатъчно енергия и в крайна сметка ни избавя от грипа. Допълнително за по-бързото справяне с вирусите помага и съставът на останалите компоненти, участващи в супата. По правило в това ястие освен пилешко месо се слагат още моркови, лук, чесън, копър, картофи, домати, черен пипер, лют червен пипер, куркума, лимон. Топлата пилешка супа влияе благотворно при настинка, грип, бронхити и други заболявания на дихателната система. Основните съставки за приготвянето и са едно пиле по възможност домашно и 3 литра вода. За бульона при варенето на пилето, черен пипер, корен куркума, 1 морков, 1 пръс, малка глава целина, стръкчета девесил. Допълнителни продукти за супата, 1 глава лук, 3 скилитки чесън, 1 морков, 1 червен пипер, 2 лъжици доматено пюре, 2 картофа, 1 шепа фиде. Подправки, които се добавят, когато супата е почти готова, 2 лъжици куркума на прах, свежи стръкчета мащерка, 3 супени лъжици растителна мазнина, сол, лют червен пипер, лимон. Начин на приготвяне – измиваме пилето със студена вода. Най-вкусен е бульонът, приготвен с домашна или свободно отглеждана кокошка. Отстраняваме всички вътрешности и кожа. Разфасуваме пилето на порции и ги поставяме в голяма тенджера с 3 литра студена вода. Прибавяме нарязаните на едри парченца зеленчуци и корени, морков, пръс, целина, куркума и черен пипер. Стръковете прясна мащерка придават чуден аромат. В първите 20 минути бульонът ври на силен котлон, после намаляваме огъня и оставяме да какри. Често обираме пяната по повърхността с решетъчна лъжица. След като месото е добре сварено и бульонът се е редуцирал наполовина, го прецеждаме. Изваждаме пилешкото месо и оставяме да се охлади. Обезкостяваме го и го нарязваме на малки късчета. Зеленчуците за супата лук, морков, червен пипер, картофи режем на ситни купчета. Задушаваме ги в тигана с малко растителна мазнина. Сипваме доматеното пюре, прибавяме пилешкото месо. Заливаме с прецедения бульон, като доливаме и вода при необходимост. Супата какри още 20 минути, до пълното сваряване на зеленчуците. Накрая прибавяме куркумата и фидето. Поръсваме с пресен девисил и листенца мащерка. Тази супа се сервира гарнирана с резен лимон. Консумира се колкото е възможно по-гореща. Учените са установили, че тази питателна храна улеснява значително раздвижването и отделянето на заседналия жилав секрет, като по този начин способства за освобождаването на дихателните пътища. Тя може да се приема превантивно в сезона на вирусите за подсилване на имунитета, както и по време на боледуване. Лекарите съветват пилешката супа да се приготви и приема още при първите признаци на грип, изразяващи се с отпадналост, умора, замайване, температура, главоболие, кашлица, хрема. Само така състоянието ще бъде овладяно на време и без допълнителни усложнения. Уверявам ви, че тази вкусна пилешка супа наистина има противовъзпалителни съставки, които облегчават симптомите и скъсяват продължителността на болестта. Повече информация за лечебните свойства на природните антибиотици, включени в тази рецепта,
можете да видите в видеото, към което ще ви оставя линк в описанието. Не забравяйте да се абонирате за канала.